Кайтазова, уважаеми господин Ненов, уважаеми експерти от регионално управление, уважаеми гости, скъпи учители и ученици. Тази година е по-необикновена за нашето училище. Навършват се 55 години от създаването на езикова гимназия Бертолт Брехт. За това ще празнуваме както подобава, с полети на високо. Това е мотото на всички инициативи от празничния ни календар. Щастлива съм да ви посрещна на първата от тях – традиционния коледен концерт на езикова гимназия. Искате ли да летите? Не със самолет, а върху крилете на душата ни. Когато сърцето е изпълнено с възторга от откриването и опиянението, с радостта от успеха на друг човек. Защо политаме? За да погледнем Земята от друга перспектива. За да се отделим от обикновеното, от ежедневието и да помечтаем. Този, който веднъж е полетял, винаги се стреми на високо. А Коледа е летливо време. Коледа е състояние на духа. Коледа е обичане и светлина. Политаме, за да усетим колко са силни крилата ни. Уважаеми гости, скъпи учители и ученици, нека бъде светлина в нас. Нека е светъл пътят, по който вървим, и да са светли хоризонтите, към които гледаме. Да имаме радости и надежди. Да сме благословени. На всички вас и на вашите семейства пожелавам светли и споделени рождествени празници. Щастливо посрещане на новата 2025 година. А сега нека се насладим на спектакъла, който е подготвен от нашите ученици и техните учители. Приятно гледане! Нашият спектакъл с присъствието си уважиха госпожа Кайтазова, областен управител, господин Ненов, заместник кмет на община Пазарджик и представителите на регионалното управление на образованието. За присъствие думата давам на госпожа Валентина Кайтазова, областен управител. Уважаема госпожо Недялкова, уважаеми учители, скъпи ученици, дами и господа, гости на коледния спектакъл на езикова гимназия Бертолт Брехт. Вече се питахме, ще има ли коледен концерт езикова гимназия Бертолт Брехт, защото стана традиция и ние всички в Пазарджик вече очакваме този спектакъл и днес ще имаме щастието да се насладим на това, което са ни подготвили учениците на езикова гимназия Бертолт Брехт. Очакваме Рождество Христово, най-топлото и най-уютното време на годината, защото се събираме всички заедно. И защото наистина Рождество Христово е светлина, вяра, надежда, топлина, обич и още, и още, и още. И защото в това време на годината всеки един от нас се вглежда в себе си. Нека наистина да се вгледаме в себе си, да оценим постъпките си през годината, да дадем път на опрощението и с любов в сърцата да посрещнем светлината на едните дни. Нека да измолим за сила, да сътворяваме всеки ден по едно малко чудо, едно добро дело, една усмивка, една прегръдка. В предпрага сме на новата 2025 година. Нека да я посрещнем с надежда за по-добър живот. Нека бъдем щедри в мислите си и мъдри в решенията. На всички вас пожелавам светли рождествени празници.
Честито да е Рождество Христово! Нека бъдем по-добри. Мисля, че можем да го постигнем. Благодаря ви за вниманието. Давам думата на господин Нино Ненов, заместник кмет на община Пазарджик. Уважаема госпожо Кайтазова, уважаема госпожо Недялкова, уважаеми гости, уважаеми ученици. За мен е чест да представлявам общината тази вечер на вашия празник, на този страхотен юбилей, на това представление, което с нетърпение чаках да видя за мен за пръв път. Искам да изразя моите благодарности на госпожата директор, която с годините разви това училище до неузнаваемост. Аз лично съм ученик на езикова гимназия Бертолд Брехт и виждам разликата от 15 години до сега. Често да ви кажа, мили ученици, направо ви завиждам. За това бих искал да благодаря лично официално на госпожа Недялкова за страхотната работа и използвам момента да пожелая на всички ви весели празници, весело посрещане успешно на новата година. Нека тя да бъде изпълнена за щастие, позитивни емоции, късмет, любов, единство. И мили ученици, не забравяйте, аз съм казал много пъти, в общината работим за вас. Ние инвестираме нашето време, усилия и средства в това вие да имате това, което на нас не липсваше. Така че да се развивате, да сте по-успешни, да надградите нашето поколение и да донесете слава на вас, града, в който сте израснали и съответно на България. Весели празници, всичко най-хубаво!
къде лети? Калинка. Калинка и Малинка. Кажи ни на къде е пътя? Калинка и Малинка. Кажи ни на къде е пътя? Към небесата ти е път. Аз да имах невеста, все към нея Калинката щеш да ми показва пътя. Аз кога река да пусна Калинка, все към бабички. Щом посегна да посочи бабичка, аз веднага я прибирам джоба. Гледай ти, Калин, нищо и никаква твара хвърчи, а моята брана не хвърчи. Крила, опашка, перушина, съвсем е истинска, а не хвърчи. Тя не хвърчи, байка джада. То се знае, че не може тя да хвърчи. Ама виж моята коеце ми снесе. Пастурям, че е дважал. Ти, Петле, приказваш като най-глупав човек. Изглежда, че започваш да изкукурикваш. Може ли Петел яйца да снася? Ами то се знае, че не може. Петела яри, кукурига, прикачва всички кокошки, а яйцата, то се знае, че е женска работа. Ние, байгаджия време, се знае, че предимно разкукурикваме, а кокошките носят. Тогава как искаш враната да носи, като тя е мъжка и се казва мома? Аз не искам никакво яйце от нея, искам само да я науча да хвърчи, защото тя съвсем забрави да хвърчи. Как може една най-проста боболечка да хвърчи, а враната да не може да хвърчи? Изглежда, че е съвсем отвикна. Много се опитоми и се привърза тя към нас. Съвсем забрави да хвърчи, дори с крила не помахва. Ти, байка джия време, знаеш ли, че човек и той се опитоми и забрави да лети. Само дето сърце му става да ръкомахва. Даскал Киро казва, че едно време ние хората сме били фърквани. И после муни сме били, и риби сме били, и гречугове сме били, и не знам още какви да сме били докарали до тук. Ни маймуни, ни риби, ни гречугове. Човек да не е шумка, бе, или ико, за да хвърчи. Мигър може човек да седи като суха шумка върху земята и откъде ли не се появи вятър да тръгне с него да лети. А това за влечуговете не го разбирам и не вярвам някога да е било. Ама как не? И ако е някой тих вечерен вятър, да вземе да темне по Балканите, кой знае къде ще да отбе? Мале... Аз си без вятър си хвърчи и собствено. Ти си младоженец или какво? На младини всеки е хвърчал. Ей го имало, на младини и той хвърчеше, но полека-лека животът го спеши. Рано или късно животът всеки го от нас спешава. Иш, мамо, иш. Аз, когато се помня, съм спешечка. Баща ми, той беше по-летлив. Все на някъде отидеше. Той никога не питаше къде. Стига само някой вятър нощем да подсвирне в комина, веднага се понасяше въз него. Той разбираше ветрове. Стига някой вятър само нощем да подсвирне, веднага се понася въз него. Него ветровете го познаваха, а и той от своя страна ги разпознаваше. Затова чечето нощем излетяваше през комина. Ей, тъй плесне с ръце и излети. Той беше лунатик. Такъв сега не може да срещиш никъде. Няма ги вече такива хора като баща ми, дето непрекъснато влетяват и излетяват през вратата. Ако вратата не достига, почват да влетяват и да излетяват през комина. Какъв лунатик беше баща ми. По-лунатик от него нямаше. Никой не можеше него да спеши. Както байка с жива време спеши обрамата, да се чуди сега отново как да разхвърчи. Подплашване. Ако се хвърлим всички подплашване, ще излети като костилка от капата. Иш! Опитомила се е, за това не излетява. Де да можех и аз така пчелите да опитомя, за да не жилят. Тя съвсем се е опитомила, даскал Киро. Беше се научила да яде череш. Жената ме подмами, гръмни с пушката и не се зажах и гръмна. Тя падна от дървото, но не умря, а тръгна право срещу нас. Върви, накуцва, подпира се на едно крило. Крилото беше ударена, а и по причина на зашеметяване не ни се гледаше. Котката и Петела веднага се нахвърлиха върху нея, но като удари тя наляво и надясно струна, нападателите се изпокриха. Завързахме я в двора, жената донесе вода и хляб, детето много се зарадва, почна да й вика момо, момо и полека-лека враната свикна с нас, крилото й зарасна, тръгне с къщите се разхожда и стана съвсем питомна.
Добре, бе, байка, че време. Ти, защо не тръгнеш с тая като мен набрана по панаир? Всички ще говорят за байка, че Авраам, опитомителя. А? А на Матей нищо какво му стана, бе? Отигава ли? Какво друго може да му стане? Аз къде, какво му стана на човека, бе? Матей, какво така се вцепени? Какво се степени, бе? Не го капва пчела, бе. Я или му измъкни и да провериш. Ако го е капва пчела, може да се задуши. Може. Ма не го капа. Аре, бе, поговори, бе, идиотин си идиотин. Какво се вречиш като идиотин? Хора, той сигурно си е загубил слуха и не чува. Ба! Не чува. Дайте да го пуснем малко кръв. Да не е забравил да диша. Дишай дълбоко. Ма не, бе, кръв трябва да пусне на човека, бе, не виждате ли, че ще пукне пред очите ми? О, май! Магай се, бе, идиотин! Я погледни нагоре в небето да видиш как всички ще го намеете и до един ще се вцепените и ще забравите да дишате. Балоне, колко е красив! Гледай какъв е голям. Да се чудиш как такова голямо нещо може да хвърчи без крила. Пази се да не смете. Пазите се! Пазите се! За какво ли идва при нас? Той не е тръгнал тук тъй. За нищо специално не идва. Просто се рее в пространството. Обикновен скитащ балон. То с него може да се облече целият град. Него това е Коприна, ти се въжета, какво е нещо? Копринене. При него даже и въжетата са от коприни. С такъв балон може да се ушири за целия Балкан и пак ще артист. Толкова много плата има в него. Добре, ама сега въпрос е как никой до сега не го е забелязал, а пък ние го забелязваме. Той и Граница е прилетял, и Марица е минал, а пък ние първи го забелязваме. Как става това нещо? Щом ние първи го забелязваме, значи, че е наш. Как вие първи го забелязахте, когато аз първи го видях в небето? Ако не ми беше влязъл Балка в ухото, Кичи нямаше да го забележа. Ми щеше да се отлети той по другите махали, ама на мен нали ми влезна Балка в ухото и като зазвуча проклетницата, полудях. Започнах да подскача на един крак и да се въртя. И изведнъж видях балона. Изглежда обаче, че и той ме видя, защото се вцепени. След това и аз се вцепених. Като ви казах, и вие се вцепенихте. Добре, че ти е влязъл Балка в ухото, Матейче. Иначе нямаше да забележим скитащия балон и щяхме да го изтървем. Ами, той без той берегша. По-добре е да го примамим с нещо. Сега с твоята опитомена време да го примамим, бе. Хвъркулато, при хвъркулато ходи. Той като ще заспа горе, да не би да умря. Не е заспал. Ей го на, вижте се, опитва пътя. Силите му обаче няма да стигнат. Най-много да
не сгони ръце, запали нападнал. Ти го е то. Предупреждавах ви, аз ще се носи като второ пришествие. Такъв езичек не можеш никога да опитомиш. Ще го гоним, момчета. До дупка! Те го къде се поне се разгониха? А? За бира ли ще гриеш? Ако рече, той може да го прехвърли даже. Що се мутае можете и се туткава като бълха в гащи? Или! Мен от тази пуста бълха и без това не ме свърта на едно място. Хайде, момчета, жеребият е хвърлен. Връщане назад няма. Който има мъжко сърце да тръгва. Раз, два! Ако въпросът, който първи го забеляза, то ние мислим, че две мнения няма. Защо? Защото ние първи го забелязахме. Няма правилно, първи го забелязахме. Най-горе в планината имаме обои очи. А не се време долу на сабе, като миши. Аз мисля, че Регина може да се тук, макар и вашето най-живописно. Давам ви точно 5 минути според логиката си и да се разотидете. Правим ви първо сериозно предупреждение, защото такова няма да има. То се разбира! Но само себе си се подразбира. Чете ли добре? Стига само името да ви пуснем на среща и ще почне да фърчи перушина. Какво искат отбраната да се закама, че ти фърчи перушина?
старейшина. Тая брана аз съм я водил чак до дирекцията на малка джила. С нея двамата станахме малки хаджии. Съвсем по-християнски живеем и опитомени. Той е голям отер малко се мога да различи. Ето, че идва и прави сериозни предупреждения и заплашва, че ще хвърчи перушина. Абе, за какво братите Кирил и Методий я писаха тая азбука? Нали за да настъпи просветление в ума на човека? Не да се скита той като сляпо куче или картица. Сляпо куче, мома се примамата. Време, не знам къде има сладко куче и се пара в дупите. Това всички не са при нас, а не при вас. Как не? Кое момиче по свое осмотрение ще лепне за някой от вас? А? Ни едно. Аз си имам мома, защото си имам калинка, малинка. О, пак замуча бълката ти с бълка! Иса, всеки може да сме, обаче на никой от нас не му влиза в бълка в този. Балкани с балкани. А вие викате бълка и връщите насрещани като кози. И претенции предявявате, и балона в ногавици искате да превърнете. Защото с простите си умове мислите, че всичко, което хвърчи, се яде. Ама спокойно, момчета, разполагай си описно и слушай парламентьора. Ей, вие, слушайте нашето слово. Още в Библията е казано, че началото бе слово, затова и ние идваме първо при вас със слово. Ако и вие бяхте чели Библията, която не сте чели, щяхте да се получите от мъдрите Соломонови решения и нямаше така бикоглаво да се държите. За цар Соломон чували ли сте? На този безпризорен балон ние сме му майката, а вие сте му само мащата. Затова ви даваме най-малко време да се отместите от пътя ни и да се разотидете. Предупреждението ни е съвсем Соломоново, по-Соломоново не може да бъде. Целият свят знае, че ние сме ни мащихи, ни майки. А че сме ваши юнаци и от никакви такива заплахи няма да се оплашим. Карай нататък. Още стария Хагакон казваше, че който не ще мира, ето секира. Ние това право го знаем наизуст и няма защо ни плашите с Библии и с Соломони. Защото вие не сте майки, а сте ваши майчи. Сърце почне трае. Раз, два! Аз съм който съм и съм баби на душата. Душа не ми остана да ви горя. Полудяхте ли? Слепци? Перде ли ви пусна някой пред очите? Обезумяхте ли? Или луда трева нагазихте, че станахте безумци? Ура! Прибери си громогласното ура. И ти си гази някъде през лудата трева. Ей, назад! Назад ви казвам! А глави на душите ще трябва да премахне слепотата и лудостта ви и да ви възвърне глупавата памет. Ей, момчета, вместо и за Балкана да ушием, хърови и щехме да развяваме. Куме, това ти ли си? Аз съм ами, това ти ли си? Не те познах изначало, гледам по едно време и си викам, това да не е игото, и гледай ти, верно излезе, че е игото. Здрасти, Иго. Здрасти, куме, това си това турбе. Това е много. Пипни го с ръка, не бой се. Той съвсем се опитоми, никога няма да те хвърне. Аз с него даже и на малка джила говорих, и той като мене стана малка джия. Тя виж ти. Аз къде знае за въпроса, но това ти ли си, бе? Аз съм. Ти кой беше? Аз съм Ведаскале, не ме ли помниш? Аврам! По всички махани коли ме знаят като совалката, щото се снува из тях. Сега препродавам и прекупувам козички. Път, наистина не ме помниш? Да, аз учих при тебе таблицата за умножение цели 2 години. Работа сте тука. Тръгли сме да гоним Михаля. Добре, че се претекохте на помощ. Нали сме хора, трябва да се помагаме. Добър ден. Даскал Киро! Равноводство ли? Вие ли сте, бе? Как не ви познати с пръв път? Те са, бе. Даскале, това е след тях. То всички сме били едно. Само той момче не знам кое е, след ви малко щяхме да пребие.
И аз съм от немската гимназия. Аврамчето ми е името на мен. Забеляза този балон, а и пак забеляза как го пълните по петите и си каза, тук без подкрепление няма. Браво, Аврамче! Ще се старае, даскал Киро. Тук никой не трябва да участва на сила. Не се знае какво ще произлезе от цялата гонитба, затова трябва само доброволци да се приемат. Ами който иска по-нататък доброволно да участва, нека направи една крачка напред. Личи, че всички сте газили водата трева. Не сме я забелязали. То как да забележиш, бе? Ти като гледаш само нагоре, измя няма да видиш де ти минава през краката. Бабина Душице, ние така може да обикалим до съчеряване и пак да не излезем от тези лови треви. О, спокойно, ще излезе. Още малко ще излезем на чисто. Бала! Бала! Дайте бала!
Ами вие бе, равноапостоли, какво се облизвате и мъркате като мачки? Ама че глупав народ, ден дни се прикрива. Боже, край няма. От всички страни изгледат. И го не съзират учителите. И го той да ни няма. Нали човек, просто и безглупав не се сеща, че капата го издава. Много капа като капането е негово. Цяла глупа се надуре върху главата си. Абе, вагабонки с вагабонки, имате се рад да ми шуткате. Ще ви даде на Замица едно шуткане, ще има да ме помните. И кой се слава там, кой се крие? Баби на душица. Я тук ела, баби на душица. И бе, ти що не си пасеш билките, а не си тръгнал и ти невести да зазираш. Че ти душа на заят носиш, при билките ти е мястото. Аз теб да те духна, ще паднеш. Не пада. Крийте си срамотиите, ма. Не видите ли, че от всякъде надничат мъже или дебна? Натопявайте се до гушите във водата. Какво стърчите и пискате? Или само това чакате вие, да ви дебне някой мъж? И да се разпискате. Хубава работа. Мигър има сега мома или невеста, дето да се изчерви. Какви моми и невести бяхме ние едно време, гледахме най-покорно, все надолу в земята. Ако ни срещне мъж, ни каже той: добра среща, най-покорно ще отвърнеме. Дал Бог добро, без нито една от нас да повдигне очи. И всяка се изчервява като божурчак до ушите. Оглушахте ли, че не ме чувате? Ели библейски, натопявайте се във водата. Ангели небесни, и даскал Киро ли виждам посред тия брами? Даскал Киро, да вярвам ли на очите си? Ние не сме тръгнали да тегнем моми и невести как се къпят в реката Аврамица. С платното ми се прикриваме, небесна мома гоним, небесен чий ще хванем. Господи, това какво е? Това наш през цялото време ни е дебнало как се къпем в реката. Погледнете нагоре, Марии, да видите какво нас не е шпионирало, докато се къпехме. Братя, той слиза! Мъжка му работа, загубена работа. Прегазиха платното, ни моми погледнаха, ни невеста. За кого се ние трепени орлин като орлици в тия Аврамови колиби, в тия Аврамови махали, тия пусти наши грозилници Аврамища. Ама видяхте ли ги колко са хубави, а? Ама са ли хубави!
Как да направим сега, бе, даскале? Ще го хващам. Нямаме го и го предавам. Такъв пленник до сега не сме хващали. Да го примамим с брат. Ако е пленник, трябва да го правим и завържем. А къде да го завършим, като наоколо е пусто? С тебе си ще го завържем. Да бе, ако поне нагоре. Ми да пърчиме с него. Ми ще пърчите. Шегувам. Да, баща ми беше да полети с него, защото по природа бе леглив. Аз съм спешен човек. Той съм за духалци на ковалнята. Какво се туткате? Вие равноапостоли! Бръснете се! Сколко пришествили ще подсичат! Това е чужия брана, какво внезапно се изплаши? Заради браната ли? Повисвай заедно с опитомената си брана, може и на нега и се случи да полети. Хайде, момчета, тегли! Още малко да натиснем надолу. Не бой се, Момо! Подавай! Той всички може да ни повере в себе си! Хващаме го вече! Голяма вече, хайде! Помощ! Помощ! Защо крещите? Защо берете гърлата? Тук горе никой няма да ви чуе. Тук само вятърът се чупа и гласовете ни. И мама чува. Издигнаха го мама на високо и се оживи. Ето ви най-после пленник, деца! Всички казахте, че Вранови махали не са виждали пленник, ето ви го пленника най-после. Братя, каква стана тия нашите? Вместо ние да си хванем пленник, станахме ние пленници. И пленници станахме, и хвърковати, и на маймуни ще трябва да приличаме. Как не? Нищо бе. Най-после и аз поне да пипна небето с пръст. Стига съм летял на ум из облаците. О, млъкна най-после и се спря в окото ми. Де пропадната, никога не те чувам. Бълка! Че ме караш чак по небето да се катеря помощ да викам. Да предприемем най-после и ние нещо. Нагоре ли? Надолу? Надолу! Надолу! Нагоре! Нагоре! Важното сега спокойствие да запазим. Прищепка станахме на възходящите течения. Удейни вятърът с внезапен порив и ни повдигна заедно с облака над града. Добре, че се сетихме да завършим скитника за себе си. Сега той може да избяга, само ако и ние избягаме с него. Братя, той тръгна! Дръж яко с зъби и ногти, полетяваме! Помощ! Отвържете ме, хора! Не видите ли, че полетяваме? Мика, полетяваме! Полетяхме. Момо, я виж как полетяхме. Хайде, Момо, хайде и ти светини му. Размахай крилете си и дано покрай нас започнеш и ти да хвърчиш. Ето, че най-после ние страшените хвърчим. Добре, че се сетихме да завържем скитника за себе си. Докато той кръжи над махалите и Балкана, той ние заедно с него ще кръжим. Я погледнете, какви висини, какво ширина се простира пред погледа ни и как величествено е всичко. Оле-ле, мале, чудна природа! Баш като Лисерен, даскал Киро. Ура! Аз чува, като ми се запотавам! Като пилета в очища се оплетохме. Аз съм като лукавкаш. Не знам защо, но ми иде нещо отвътре да извикам. Искам и се ура да извикам. Какво
каквото и положение да изпадне, дружината знае само своята ура да вика. Викай! Ура! Аз сега да попитам, ако продължаваме все в една посока, ние може и до някоя друга държава да достигнем, бе. Аз никога не съм ходил в чуждите държави. Интересно ми е. Човек тогава трябва да е птичка, за да може всичко това да прелети. Нали сме птичка? Аз не съм птичка. Ние не сме птичка. Толкова муха без глава пречива. А къде пречи? На никъде. Дано Бог ни запази в чужди държави, даскале. Не бойте се, балонът няма толкова сили. Него просто вятър го е вдигнал и го поддържа сега, за да може да направи един кръг, а заедно с него и ние да направим един кръг. Мълката и тя проклетницата заедно с мен кръжи. Братя, аз най-почвам да съм хвърча, а то ще рече, че не съм това. Гледам, хвърчилото му то с мен хвърчи. Гледайте, намерих си го всякак летяк. Изхвърчил се сподобихме. Така е. А пък небесният балон и той хвърчи. А като се огледам около себе си, всичките май хвърчи. То ще рече, че съм това. Ами ние май като хвърчил хвърчи. Ако ни видят от някъде, какво ли ще си помислят? Сигурно ще си кажат, гледайте ги тия горе как хвърчат като хвърчил. Младите добре, ние дъртите къде сме се понесли. Свате! Свате, бе! Свате! Какво има, Абраме? Абе, гледам го това моят сват, него къде долу плечи. Викам му, че да ме види как се рея гордо на първия Балкан. Я ми помеса да го извикаме това моят сват, бе. Не ми чу. Той не беше малко възбух. Ами, възглух. Той, мой сват, никога няма да погледне горе в небето, за да те забележи. Защото е забил своя пустинна свена тиква и я клъцка със съдъра. Той, мой сват, гледа къде какво намери тиква, да я насмете и сяда да я клъцка със съдъра, защото прасе окоява. Той все съдъра гледа, тиквата и прасето, затова тиквата и прасето по-далеко не вижда. Ама че изгубена станка. На тоя мой сват из пищов да му гръмнеш в ухото, няма той да те чуе, защото е забил нос в пустата тиква. Не вижда по-далеч от носа си тиквата и прасето и никак не се интересува. Хвърчиш ли ти горе в облаците или не хвърчиш? Нима никой не ни забелязва, че хвърчим. Ами ние с най-пълен риск се хванахме да хвърчим и накрая ще излезе, че никой не ни забелязва. Мигър е възможно да не ни забележат. Защо ли ти, ако не ни забелязва? Как не? То нещо и погледнеш да мине и него няма може да забележиш. Ще го забележиш чак когато се напъха в ухото ти и започне да мочи в него. Дали ще ни забележат от земята или не, е все едно. Важното е, че веднъж живота си се издигаме и лекота на тялото усещаме. На душата се преживяваме, на земното претегляне. Пътната ни връзка с земята може да се скъса. И ще се понесе по подобие на икари ширините. Я погледнете, орли кръжат. Около връз край нас са все ролови кръстопътища. Небесният гигант сребрее, трепти и вижте как леко диша. Не е вече той нараненият самотник. Него, защото ние му вдъхваме кураж и надежда. Той никога не може да му посегне. Защото ние ще размахаме закърнелите крила и от нашите сила ще му дадем. И той ще падне едва тогава, когато в пълно изтощение и ние паднем. Сега едва разбирам, че раненият не трябва да се атакуваш. Той трябва да се подкрепи. Кога удареният подкрепиш и се облегне на твоето рамо, два по-си не чувства, че стана. Ей, на! Сега едва разбрах. Земло, Братя, аз не мога да не се повторя, ако трябва ще се подкрепя. Аз това не вярвам да не е сън. Няма как. Аз предлагам да се отчипаме един други, да не се окаже, че верно сме сънували. Всеки един от нас поне един път в своя живот е сънувал как лети. Ама като се издигне горе в небето, рипва като яде. Защо от едната работа става така, аз не знам. То не е вредно да се пущиме. Човек така може и да изкокорика.
Не сънуваме, а летим. Блъснахме ли се в нещо? Майче, заседнахме. Увиснахме. Във въздушна яма попаднахме. Няма вятър. Фалшивото и то увисна. Ветрушката каза там на едно място. Разбира се, едно място във въздуха, става там, едва притеква с крилата си. Водното конче също може да седи така на едно място, а соколът и штъркелът могат да правят крила, без да си махат крилата. Аз реших, че не е лошо човек да полети малко. Ама само така малко и после пак да слезе на земята. Това е хубаво, брате, дето полетяхме, да видим отгоре какво. Това е самата небесна работа тук. По-небесно това не може да бъде. Бе, аз така мисля. На земята като си, кой трябва може да види и ти кой може да видиш. Тук отгоре обаче вижда всеки и всеки трябва да вижда. Няма да излизаме от въздушната яма. Ще постоим, ще почакаме, подир малко ще се появи вечерята. Той ще ни обърне и ще се понесе обратно. Значи при вечер ще нощуваме тук. Тогава да се настаняваме. Я каква хубава сянка има. Разполагаме се. Много добре, дето полетях. Как? Добре, бе. Да. Обаче тук нищо не се вижда. В яма ли сме? В какво сме? Абе, ти ще кажеш, нищо не се вижда, бе. Аз опитвам се да Опитваш, не напипваш, ама трябва да видиш. Гледай, бе, всичко се вижда, всичко можеш да видиш. Живота ще направо ще се стори малък. Маломерен изглежда света от високо. Дребен ни се струва и суетлив. Суетлив? Да, аз не мога нищо да видя, но като дишам дълбоко, си мисля, че доста сме се издигнали. Защото едва отлагам тънките миризми на горски билки. Само в усойката могат да се доловят толкова миризми. Аз мисля, че там и баба и на душица и блага билка расте. Каква блага билка баби на душица? Блага билка даскал Киро, дето всяка рана лекува. И телесна, и душевна. Нея билкаят само веднъж живота си намира. Когато бос петал самодива има, тогава пониква блага билка. Не долагате ли дъх на бос петал самодива? Ей, братия, седя ви слушам и се чудя, кога ще висим ние на шията на този балон. Той човек е хубаво да повиси малко, ама не може се така.
Като мухи без глави летяхме. Коги речеш ти на муха да й отрежеш главата, тя лети ту суш като муха без глава. Ту с крака, ту с ръце, ту с глава. И се питаш ти, на къде хвърчи? На никъде. Всичко и се главо замайва. Ама няма начин. А ние как не искахме с този балон да не хвърчиме, господин пристав? Мигът! Сме ние за хвърчение. За всичко е виновна Балката. Ако не беше Балката, аз никога нямаше да участвам в тази гигантска гонитба и да летя на Балканите. С какво да летя? Ами нали всеки ще те вземе за най-нищо нещо на света, що заради една Балка летиш над Балканите. Но какво да направя аз, господин Старчи, след като Балката ме подроди? Ако ти влезне бръмба в главата, побръмчи и отбръмчи. Понякога ти отбръмчаваш с него, понякога не. А Балката не отбръмчава, ами бучи и те довежда до най-пълна лудост. Извадете този идиот тук, че напълни всичко с бълти на всяка Тя е само една, господин Старши, само една е. Нали това се опитвам да обясня на полицията? Тя е само една, нищо и никаква Балка. Нищо и никаква Балка. Идиотинът му си идиотин. Благодаря ви, господин Старши! Благодаря ви! Спасихте ме! Убихте Балката! Благодаря ви! Оле, маме! Чудна природа! Какво е това тъпкане? Какви са тия потуши? О, изпотъпкаха благата билка! Усещаме, ето я! Не ли виждате? Какво имам, баби на души? О, даскал Киро, тук ли си? Всички сме тук, баби на душица. Блага билка изпотъпкаха. Най-рядката и ценна билка. Нея билкаря само веднъж живота си намира, а тя за всяка рана става. И телесна, и душевна. Такава е съдбата на билкаря. Такава е орисията му. Цял живот да търси блага билка. И цял живот да събира проста баби на душица. С балона риза за Балкана можеше да си ушия момчета, да се белее ризата му отдалеч. На ветровито място сме се пръкнали. Ту вихри ни отнасят в небесата, ту в безветрие попадаме. Ту и вечерник ще премине, ще прошепне нещо тайно на оглото ми. Вечерникът се появи, най-нежният вятър. Той всяка птича перушинка вдига от земята. Перушинка от птица, която е летяла. Защо политаме? В съвременния свят, където издигането на стени се оказва стратегия за защита от непознатото, впускането след неизвестното, след мечтите, има способността да разширява границите на светогледа. Защо политаме? За да се върнем. Полетът е приютяване, своеобразно пътуване, което не съществува без дом. Ако никога не се връщаме там, където сме започнали, просто ще се скитаме изгубени. Коледа е дом, онази отразяваща повърхност, мястото, където да измерим колко сме израснали и да се обогатим, след като сме летели из външния свят. Защо политаме? За да се върнем, за да видим мястото, от което идваме, с нови очи и допълнителен свят. Весела и цветна Коледа, приятели! Полетете, обичайте, сбъдвайте!